Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в Happy Wheels. Не съм снимал на него доста дълго време, тъй като имах известни проблеми с клиповете, но този път ще бъда малко по-внимателен с действията в нея и се надявам всичко да бъде окей. Също така не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И не забравяйте, днес в 20.00 съм наживо в Twitch, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Започваме с първо ниво, което се казва пътека в джунглата. Оле, не, има шипове! Това беше на косъм! Чакай! Ще изпадна! Ох! Тук има мини. Добре, лекичко. Ето така справям се чудесно! О, въжен мост! Да видим къде ще ни отведе. О, в някаква пещера. Тук имаме малко паркур. Това ще мога ли да го отместя? Хайде, разкари се, гаден камък, откъде падна? Йес, направих го! Нивото не беше кой знае колко трудно, но беше наистина интересно. Мале, от колко време не съм играл Rope Swing. Това започна да ми липсва. Така, тук разблъсках тези топки. Сега слизам надолу. Има някакви намигащи емоджита. Слизам надолу! Олеле, това е летящото килимче на Аладин! Сега ще ме хвърли тук и предполагам съм още надолу. Нека видим. Хващам се. Скачам и... Олеле. Докъде само ме изваргаля? Това се скъса. Главата ми. Мале, как се окъна. Чакайте. Ще падна по корем. Това заболя. Помислих, че ще умра. Сега трябва да хвана тази топка и да убия всички, но аз не искам. Ох, горките деца, с Богом. Така, не ги убих. Чудесно. Този предлага брак. Съжалявам, трябва да ви секна. Не искам да убивам никой. Оле-ле, тези деца обаче държат брат ви край, с Богом. И успешно минахме нивото само с 3 убийства на деца. Охо, я вижте на колко интересно ниво попаднах. Тук полът е от лава, а тези платформи се люшкат. И сега трябва да премина оттатък. Това огънче трябва да ми помогне или какво? Нещо не разбирам. Добре, ще се опитам да ми помогне. Хайде. Добре, дръж се. Яс, направих го. Сега, само трябва да внимавам да не се проваля на този джъмп. Добре, направих го. Чао. Добре, този път няма да се проваля. Хайде, на газ. Добре, направи го. Сега предполагам върху облаците. Точно така. Те изчезват. Леле, това ниво е уникално. Горе има ключ. Мисля, че трябва да го взема. Как да стане обаче тази работа? Ето така. Вземи го. Браво, детенце. Добре, задържах се. Не. Ох. Вече се мъча от около 15 минути и малко се поизнервих. Все пак да се опитаме да го минем до края. Така, идваме отново до тук. Не. О! Това беше на косъм. Така, изчаквам го да слезе. Тръгвам. Оп, отваряме. Това, хайде бе, защо не се отваря? Нали взех ключа? Нещо не съм направил като хората. Нека се върнем. Така. Ето тук горе има друг ключ. Колко ключа трябва да взема? Това може да свърши много зле. Нищо. Продължаваме напред. Така. Може би трябва да го прескоча този път. Не, виждам какво се случва. В момента нямам никаква идея какво правя, освен че ми падна каската и че съм на път да умра. Минах го! Не мога да повярвам. За 30 минути успях да мина само 3 нива. Добре дошли в мъгливата фабрика. Преди да започна, искам да се отърва от детето си, за да не ми пречи. Така. Този дим е смъртоносен и трябва да внимавам. Има още от него обаче. Добре, ще изчакам. Тръгвам. Това беше на косъм. Олеле. Това тук ще боли.
За мой късмет колелото ми не може да бъде засегнато от този дим. Страхотно. Така, газ. Паднах! Добре, малко по-внимателно този път. Направо нямам думи! Какво направих? Ле-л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 е. Как оцелях? Нямам идея. Окей. Ето сега трябва да го направя така. Качих се тук. Идвам насам. И още дим. О, голямо задно колело! Ще ме смачка ли? Не! Заседна ми гумата. Хайде, излез. Мръсна газ. Ето го финиша! Yes! Радвам се, че попадам на тези нива, въпреки че са трудни, те са наистина интересни. Добре дошли на петте мини-игри. Нека си оставим детето тук. Така, прескачам го. И слизаме надолу. Леле, ще го направя ли? Така, успях. Какво ли следва? Glass break. Добре. Мисля, че ще се справя без проблем. Аз съм специалист в чупенето. Готово. Следва трудното. Оу. Ще успея ли да го щупя? Въй, аз не го помествам. Пръснах го. Чудесно. Сега. Имаме Bottle Run. Тук не трябва да фейлвам, защото ще ме върна от началото. Започваме. Така, да не докосвам се с предната гума. Направих го! И четвърто ниво е Harpoon Run. Оцелях! И като за финал имаме Rope Swing. Който фейлнах! Обърках копчето за скачане! Започваме с някакви трудни мини-игри. Дали наистина ще бъдат такива? Не знам. Така, трябва тези да ги прескачаме. Чакайте да се наведем. Скачаме и... Добре, а защо да не ги пипам? Какво ще стане толкова? Окей, няма да пипам, съжалявам. Защо всичко стана бяло? Какво се случи току-що? Трябва да чупя стъклото. Окей, това ще бъде лесно. Ух, чакайте да не се порежа. Колкото лесно, толкова и опасно обаче. Хайде бе, щупи се бе. Не съм достатъчно дебел. Защо героят ми не е ял? Хайде. Още мъничко. Почти те щупих. Оп. Готови сме. Отново стана бяло. Сега пък сиво. Окей. Какво следва? Аз вече се притеснявам. Bottle Run. Не съм правил Bottle Run с такова нещо. О, това беше откачено. Сега пък минаваме към червено. Така, сега се качвам нагоре. Леле, къде ли ще ме отведе това? Здрасти. Тази стрелка иска да ме боцне. Тук имаме малък спайк фол. Аз дори минах през него. Окей. Спирачка, не! Мале, това беше гаден трол. Тук имаме бол фол. А героят ми бъгна. Чакай малко. Какво ти се случи с гърба? Оправих се. Чудесно. Само че съм заринат от топки. Защо? Как човек може да пробие между тях? Боже мой, чувствам се като червей. Отстрани имам хел бутон. И по принцип не искам да го използвам. Надявам се да не се наложи. Добре. Излязох. Yes. Не мога да повярвам. Довери ми се. Дали? Ами... Окей. Yes! Направихме го. На мен лично мини-игрите ми харесаха. Ако искате, може и вие да ги пробвате. В тъмното. Това ниво изглежда интересно. Нека видим. Изглежда ми като хорор. Оле-ле, навън се гърми. Така. Нека разгледаме този етаж. Вратата е заключена, трябва ви ключ. Окей. Да слезем надолу. Ето така.
Този пич се е обесил. Това не ми харесва. Тук има нещо. Ключ. Страхотно. Да се качим обратно нагоре. Какво трябва да направя обаче, за да се кача? Така няма ли да стане? А, готово. Качих се. Отварям тази врата. Имаме мъртво дете. О, не. Това предполагам е синът ни. Нямам идея, но нека слезем надолу. Какво се случва в тази къща? Мъж се е обесил. Има умряло дете в банята. И предстои да видим още. Така. Две кутии. Не мога да ги направя нищо. Имаме изход. Вратата е заключена. Намерете ключа. Охо! Ето къде е стоял. Добре. Връщаме се обратно. Ето така. Продължаваме напред. Надолу има мазе. Това не ми харесва. Това се щупи. Мале, къде попаднах? Този е мъртъв. Наръган в корема. Добре. Нататък не мога да отида. Което значи, че трябва да продължа напред. Чудовище! Какво правиш тук? Ще ме убиеш ли? Не. Изчезна. Това е духче. Какво правя сега? Ау, имаше очи! Успях да се измъкна, но това нямаше да завърши никак добре за мен. Тази къща е обладана и прокалната. Хора, до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!